Какие-то все как махат, скоту. Няма да успее тази революция обаче. Ограничението на скоростта. Превишавате ограничението на скоростта. Много малко хора, повечето се отказаха, няколко месеца държаха. Пресечете колелото. Трябваше да я обърнат тази държава с главата надолу. Тук поне може да стане. Полицията само седи и наблюдава, никога няма да се включи активно в някакви мероприятия, такива по предотвратяване на такива, то не знам как да го нарека. Баси за дръстванията днес, ама то в момента е 6:10 следобед. Всички араби, негри, щъкат с колите нагоре надолу. Машина за палети, пускаш стотинки и ти отваря да си вземеш. Баси красивите постройки. Два еднакви. Оха, ай вънната.